Черквата Свети Йоан Предтеча в махала Дъбово на благоевградското село Бистрица е построена върху основите на древен храм по подобие на черквата в Рилският манастир. Строи се през 1866 година и е пусната за богослужение през 1892. Откакто помня, тук се събират хора рано сутрин, понеже Еньов ден е свързан с билките, събират се рано, берат билки и заедно с букети влизат в черквата и има служба за светеца. На днешният храмов празник всички си спомнят за баба Дача, чието име е било Датина. Споменавате като ктитор на този храм, като Божи човек с дарби и мъдрости, които се предават от поколение на поколение. Баба Дача е живяла през 19 век, средата на 19 век е родена и още като дете е имала видения, които са описани тук на тази дъска. Баба Дача е сънувала сън тук на това място, че има бор. И тя сваля една звезда в престилката си от върха на бора и отишла в Рилския манастир да пита какво значи този сън. Монасите си казали, че трябва да направи черква тук. И така се родила тази черква. Те не са били богати хора, между другото. Тя като е казала на мъже й, че иска да правят черква, той каза: аз търла не мога, сината, ти черква ще правиш. А търл знаете какво, нали? Това е летната кошара на животните, грек така наречения. И човека получава удар и се парализира. И казва на жена си: Дачо, щом викаш, че има Бог, че има Свети Йоан, нали, така, нека ме дигнат долу и ке направим църква. И той прохожда и така се ражда тази църква. Черквата беше много поразпаднала. Аз съм отдавна идвала. 56 години съм в Благоевград, не съм от тук, но съм идвала. И Кирчо Манов сънува сън. Имали 2 катастрофи, 2 премреждия. И идва жена и му казва: ако не оправиш черквата, 3-тия случай вече. Кирил Манов е подел инициативата да се реставрира, да се укрепи. И когато е отишъл да взима тикли, да облицова основата, е отишъл в Гоце Делчевско при мюсюлмани. И като е казал, че са за черквата, те не са му взели пари. Храмът Свети Йоан Предтеча е уникален със стенописите си. Правени са от зографи от Добърско през 1882-83 година. Запазени са в този вид повече от 1 столетие. В колко черкви съм присъствала и ходила, подобието на манастира е тази черква. Колелото на живота е много ясно изобразено. Вътре всички икони говорят за нещо. Има даже везната на живота, където си вършил добро, надделева. Където зло, вече там има страшния съд в черквата, изографисан. Баба Дача е погребана в дворното пространство зад олтара на черквата Свети Йоан Предтеча през 1908 година. Хората и днес си спомнят житейските й послания. Тя с нейната добра постъпка е достатъчно показала, че само трябва да сме добри, да даваме, да се раздаваме и да се обичаме. Всички се надяват с общи усилия да поддържат този храм. Надяват се по-често тук да идва свещеник, за да поддържат жива вярата в Бога и в доброто.